Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал. Днес съм ви приготвила една тема, която вярвам ще бъде много полезна на всички. Темата е защо се въртиш в кръг и повтаряш едни и същи сценарии в любовта. Знам, че на много хора се случва един и същи сценарий, едни и същи ситуации, независимо дали е с един партньор или с така сходни ситуации с различни партньори. Въпросът е, че се привличат едни и същи повторяеми циклични действия, които идват към вас или действия, които вие правите към другия човек, и така се завърта един кръговрат от повтарящи се действия и ситуации. И затова реших да направя темата защо се въртиш в кръг и повтаряш един и същи сценарий в любовта. Независимо дали сте един или повече партньори. Разбира се, това ще бъде прочит на общата енергия. Може да ви даде послание, което е на 100% идентично за вас, а може и да няма общо с вашата история. Затова казваме, че общата енергия. Приготвила съм днес три думички, които ще ви кажа, и вие ще ги свържете с вашата ситуация, с вашия кръговрат, с вашия сценарий, и ще усетите коя думичка най-много ви докосва. Тя е вашата, към която ще дойде и посланието. Сега затворете очи, за да мога да ви кажа думичките и вие да ги усетите. Първата думичка е триъгълник. Триъгълник. Втората думичка е перо. Перо. И третата думичка е мълния. Мълния. Това са трите думички. Триъгълник, перо и мълния. Сега започваме с подреждането на картите и енергията на въпроса. Защо се въртиш в кръг и повтаряш едни и същи сценарии в любовта? Първо ще видим енергията за триъгълник. Мили мое, това, което виждам при вас, е, че вие действително се въртите в кръг. Имаме тук светът. Светът е един цикъл, който по принцип със светът завършват и големите аркани, които са в нашите карти. Аркан означава тайна. Един вид големите тайни приключват с този последен аркан на светът. Очевидно, при вас има някаква тайна, която се опитва да ви се разкрие и се опитва да си тръгне от вас, но вие сякаш не вярвате в това ново начало и не вярвате, че отвъд вашия сценарий, отвъд това, което ви случва в любовта, има нещо ново и има нещо различно. Енергията ви казва: повярвай, за да видиш. Излекувай се от старото, за да можеш да преминеш напред. Дай си шанс да ти се случи нещо различно и ново. Дай си шанс да се изненадаш и наистина да поканиш новата енергия в живота си. При вас излизат три големи аркана. Това дори ни говори за някакъв съдбовен момент, който вие наистина трябва вече да излезете от този сценарий в любовта и да го приключите окончателно. А това ще се случи, като си позволите да опитате нещо ново, да опитате нещо различно. Имаме императрицата. Да родите нови идеи, да родите новата енергия в живота си, като си дадете този шанс да повярвате, че има лечение за вашата ситуация. Че там някъде отвъд има нещо, което е много по-силно от това, което ви се случва тук и сега. Тоест, да приключите наистина този цикъл на повторяеми събития. Но това тук, освен че съдбата и Вселената ви потиква да го направите, вие трябва да положите също усилия за тази промяна. Нека да подчертаем. Мили мое, при вас определено това е съдбовен процес. Имаме също така
Херфант и Wheel of Fortune. Както виждате, имаме и колелото на съдбата, имаме и светът, и дори тук при Херфант имаме интуицията, която пак се изобразява като кръг. Което означава, че вие определено сте в някакъв кръг, който въртите едно и също и се трябва да вземете, за да може да излезете от него, трябва да вземете мъдростта от ситуацията. Има Херфант. Да погледнете назад, да прозрете си интуицията си със съзнанието си, къде са били повторяемите процеси в вашите ситуации, в кой момент се е катализирало този тест на съдбата. Определено вие сте тествани от съдбата по някаква причина и този тест няма да приключи, докато не вземете мъдри различни нови решения относно повтаряща се ситуация. Т.е. за да излезнете от ситуацията, в която се повтаря всичко в един сценарий в любовта, вие определено трябва да намерите нов подход и този подход е свързан с това да първо да балансирате емоциите си, да помислите много внимателно къде до момента са се случвали, така са се пропуквали нещата и в кой момент грешката е била във вас или грешката е била в партньора. Да намерите положителното и отрицателното, мъдрият изход и извод от тази ситуация, за да може да продължите напред. Защото в противен случай, ако вие наистина не осъзнаете, че това се повтаря, защото вие трябва да вземете някакъв извод, свързан с тази енергия, която има в живота ви, това ще се повтаря още много, много дълго време, докато вие не вземете категорично решение за промяна. Имаме King of Cups енергията. Очевидно е, че става въпрос за любов. Очевидно е, че става въпрос за партньорски отношения. За много от вас може да става въпрос и за брак, защото имаме тук Queen of Pentacles, King of Cups и Херфант. Брак, който ви е изпратен като съдбовно изпитание или много така сериозна връзка, която ви е изпратена като съдбовно изпитание, за да може да промените нещо в себе си. И това, което виждаме по-конкретно вие да промените подхода си, ако така може да го кажем по-обобщено, защото всеки си знае кое точно се повтаря в ситуация, но да промените подхода си в вашия житейски цикъл, за да можете да минете на следващото ниво и да започнете така един нов епизод. С този човек, с който сте в момента или за който си правите ридинга, има шанс нещата да потръгнат в правилната посока, но трябва да осъзнаете, че докато не си вземете уроците, много трудно ще се получи това, а урокът е във вашето поле. Вероятно и другия човек си има уроци, но урокът тук е във вашето поле, за да се случва тази повторяемост на събитията. За много от вас може да става въпроси за любовен триъгълник. Имаме две жени, един мъж и тук Херфант е като пирамида, което прилича и на триъгълник, а и самата дума, за която говорим, е триъгълник. Така че ако вие сте в любовен триъгълник, по-скоро бих казала, че енергията ви казва, това беше тест за теб, това беше, примерно, партньор, който не е предназначение за теб. Затова осъзнай урока, разбери какво се случва, приключи този цикъл и мини нивото, мини напред, излекувай се и си дай шанс за нещо ново. Това е енергията на думичката триъгълник. Ако това е полезно за вас, моля оставете ми коментар. И се надявам така да ви насочи. Един вид обобщено казано, в триъгълник енергията ви казва, време е да напуснеш. С една думичка, ако трябва да се каже. Но разбира се, това е личен избор и това е обща енергия. Но тук, като виждам тези пет големи аркана, които излизат, просто ни говорят, че наистина е време нещо да промените. И ако не го промените, вие съдбата ще се намеси по така труден за вас начин ще го промени. Ако това ви резонира, натиснете бутонче лайк и се абонирайте за канала. Сега продължаваме и с следващият ни избор номер 2 – енергията на думичката Перо. Защо се въртиш в кръг и повтаряш едни и същи сценарии в любовта? Перо. Тази карта сама е падна. Видим. Мили мой,
това, което виждаме, че вие под някаква форма сте зависими от решението на някой, който е в енергията на King of Wands. Това е човек, който предимно за себе си мисли, човек, който предимно егоистично подхожда към живота и към хората в живота си. Това е човек, който не е достатъчно емоционален, за да удовлетвори вашите така купнежи в любовен план. И това е една от основните причини вие да се въртите в кръг, защото вие очаквате нещо, топлина, любов, интимност, внимание от човек, който всъщност не може да ви ги даде. Този човек е фокусиран в себе си, този човек е фокусиран в егото си, в своите неща в живота и вие доста често усещате тази студенина в него, че няма фокус върху вашите отношения. И постоянно чакате за някаква промяна. Чакате нещо да се развие, да се стопли сякаш във вашите отношения, но този човек, той гледа в друга посока. Вижте само как. Това сте вие, това е той. Той ви е обърнал гръб, а вие чакате някакви резултати, чакате някакво развитие. Тук пак имаме двама човека, които са си обърнали гръб. Абсолютно говорим за една емоционална студенина. Вие очаквате топлина, а всъщност виждаме студенина. Тази енергия, между другото, до някъде ми напомня за енергията на избор номер 1 триъгълник, с това, че енергията съветва и тук, че трябва да изликувате себе си и сърцето си от тази ситуация, в която се намирате и да повярвате, че там отвъд има нещо различно, че не всички хора са толкова студени и толкова безразлични и не всички хора ще ви карат да чакате за техните емоции и ще ви карат да се чувствате самотни и тъжни. Имаме енергията на Nine of Wands. Вие постоянно давате шансове, но разберете, че колкото и шансове да давате, това е типажа човек, който си е такъв какъвто е и много трудно може да го промените. Това дори е бухем човек, който вероятно има повече връзки от една, обича да прави каквото си пожелая, обича да не го притесняват. Общо взето живота му да е под негов контрол и никой да не го закача. И вие постоянно давате шансове с надежда, че нещо може да се промени. Seven of Pentacles, енергията, чакате за тази промяна, давате шансове и накрая виждате, че когато влезете в енергията на логичния ум и разум, разбирате, че всъщност всичко е по-старому. То си давате обещание, че ето край до тук приключих, то отново давате шанс и въпреки, че ви е страх, пак чакате за някаква промяна. Но енергията ви казва, че при този човек с тази енергия промяна скоро няма да настъпи. Единственото, което може да направите е да се погрижите за себе си, като си дадете нов шанс да срещнете някой, който наистина ще гледа във вас, а не да ви обръща гръб. Просто този човек не е това, което вие търсите. Това ви активира яростта във вас, буквално тъгата във вас, това да се чувствате отхвърлени, това да не се чувствате желани. Просто един вид вие оставате в ситуация. Защо се повтарят едни и същи сценарии в любовта? Защото вие оставате в ситуация, която всъщност Вселената ви казва, ти трябва да излезеш от тази ситуация, защото тук не е това, което ти искаш да имаш в живота, не е това, което ти си представяш, че този човек може да ти даде. Той няма тази визия за живота, каквато ти имаш. Той няма тази сензитивност, каквато на теб ти се иска да има. И единственото, което правиш е да си губиш времето, седейки тук и чакайки, защото тук няма да има промяна. Ту в Pentacles имаме, трябва да вземете решение. Трябва да вземете решение, колкото и да ви е трудно, защото това е като един омагьосан кръг за вас. Виждате ли тук постоянно, безкрайно повтаряне на едно и също нещо и между да и не, между да остана или да си тръгна, да дам ли шанс или да напусна завинаги. Вие се лутате, но това, което виждам от енергията, разбира се, то си е личен избор за вас, ако тази енергия ви резонира. То си е личен избор дали да останете или да напуснете, но това, което виждаме е, че вие сте двама коренно различни човека, които имат коренно различни нужди.
И докато вие не го осъзнаете това и не го преминете и не го преодолеете, ще се въртите в този омагьосан кръг безкрайно дълго време. Защото промяна няма да настъпи. Съжалявам с тази енергия, мили мой, но по-добре истината, отколкото безкрайна заблуда. Вие много дълго време сте се заблуждавали. Тук има една седмица, може да е 7 месеца за някой, може да е 7 години, за други може да е наистина твърде дълго време. Твърде дълго време за нещо, което очевидно няма да се промени. И енергията ви казва, вземи решение, излекувай сърцето си и си позволи да бъдеш щастлив. Ако това, мили мои, ви резонира, оставете ми коментар, натиснете бутонче лайк и се абонирайте за канала. И сега да видим избор номер 3. Избор номер 3 – Мония. Защо се въртиш в кръг и повтаряш един и същи сценарий в любовта? Мония. Еха, тук какво стана? Така. Мили мой, това, което виждаме, че не знам откъде да започна. Тук енергията е буквално като мълния и както съм казала мълния за думичката, ето ги мълниите тук, които разрушават кулата. Няма нищо случайно, както виждате, дори думичките, които избирате, кореспондират с енергията, която се появява. Имаме централна енергия на това, което се случва, тези повтарящи се сценарии, това въртене в кръг и кулата, кулата във вашия живот и вие много дълго време се лутате и търсите отговора защо. Защо тази кула се случва? Защо всичко се разрушава? Защо всичко се повтаря? Защо няма промяна? Защо няма движение? И това нещо винаги се свързва с конфликт с хората или партньорите в любовта, или партньора, с който сте били или сте в момента. Тази енергия на Five of Swords говори за постоянно да се случва някакъв конфликт между вас и всичко да се разрушава, мълнията буквално да взривява кулата и всичко да се разпада. И вие започвате да мислите защо се случва това, защо отново се случва това. Това е един непрестанен процес на конфликти и кули, които стават в живота ви. Имаме Page of Swords енергията, което говори, че най-вече комуникацията между вас или липсата на такава води до тези кули. Тоест, в някои аспекти няма ясна комуникация, няма ясен разговор и просто единия си тръгва без да е изяснил въпроса и така се стига до този дълбок размисъл, в който вие се чудите защо и този път не говорихме, защо и този път не е. Изяснихме ситуацията, защо този човек ми обръща гръб и не говори с мен. Тоест, буквално имаме тук липса на диалог или диалог, който когато го има е като взрив, което ни говори за това постоянно недоволство и недоумение. Вие не си го обяснявате защо се случва това нещо и каквито избори да имате в любовта, просто ви е страх да приемете какъвто и да било друг партньор, защото осъзнавате, че все нещо не е както трябва, все нещо се проваля и не можете да си обясните къде грешите. Затова гледате и този ридинг. Five of Wands – конфликт. Five of Swords – конфликт. Неразбирателство. Не може да се намери обща гледна точка. Много различни характери. Ten of Swords – постоянно да се наранявате с този човек. Постоянно да си... Все едно, ако сте си... Та енергия изглежда все едно сте нещо...
като врагове един за друг, очевидно става въпрос за любов. Значи големи разочарования, които водят до тази кула, водят до лоши думи между вас, водят до това вие постоянно да търсите отговора. Защо, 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 къде е греша, какво става, защо става. И честно да ви кажа, тук вече имаме 7 карти и аз не усещам къде е отговора все още. Сега ще опитам да подчертая, за да намерим. Но това, което виждаме, въртите се в кръг, защото сте в постоянен сблъсък на характери, постоянен конфликт и в постоянно все едно сърдене. Няма диалог ясен. Може би единия предава другия под някаква форма. Много е възможно и любовни триъгълници да има. Тук имаме Five of Swords с трима човека. Или този човек, от който вие чакате някакво решение, някаква комуникация, той да отказва да говори с вас. Общо взето, или е конфликта поради агресивна комуникация, когато я има, или поради липса на комуникация и изнервена, че тази комуникация изобщо няма. И в момента, в който се появи, пак се срива всичко до земята. Four of Wands имаме. За някои от вас това е енергията на Twin Flame. Twin Flame енергия, която е жестока, бих казала. Буквално като мълния всичко се разпада постоянно и вие не можете да намерите стабилността. Все едно това е постоянен цикъл, в който вие трябва да намерите мъдростта от ситуацията и да намерите стабилността, да напаснете енергиите, така че да може да постигнете някакъв успех между мъжката и женската енергия. За мен тази конфигурация тук наистина ми говори за Twin Flame енергия, която е толкова объркваща, толкова трудна, толкова конфликтна, постоянно, постоянно в някаква въртележка да сте. И всичко това е, защото най-вероятно сте Twin Flame енергия и тази Twin Flame енергия трябва по някаква форма да се заземи, да се застопори, да се балансира и нещо да се изгради върху руините на кулата. Но аз постоянно виждам, че се повтаря тази кула при вас и тези конфликти. И честно да ви кажа, не виждам какъв съвет мога да дам в тази ситуация. Пентикълс имаме, много усилия са положени, може би от ваша страна най-вече, да успеете да се справите с тази ситуация, да успеете да намерите път един към друг или по-скоро вие да създадете този път, но сякаш другия човек остава пасивен и колкото ви усилия да положите, оставате разочаровани накрая, защото другия човек не е отдаден както вие. Вие ако искате да канализирате нещата, да вървят плавно и да се намери някакъв изход мъдър, този другия човек не е така. Той няма това, тая ваша сензитивност. И с една финална карта ще подчертаем енергията. Тук в случая то е ясно, защото се въртите в кръг. Другия човек не полага усилия. Но въпросът е, че при вас все едно няма изход от това. Постоянно все едно се повтаря. И докато не намерите общ диалог и език, как да го балансирате това нещо, двамата все едно няма да мине. Аз затова при вас и най-много подчертавам, защото е изключително сложна тази енергия. Four of Swords, ето пасивност. Пасивност, не се взимат мерки, за да се направи нещо различно от това, което е. Значи, кулата при вас се случва заради това, че постоянно повтаряте едни и същи сценарии и то другия човек не иска нищо да промени. Вие сте склонни да работите, другия човек нищо не иска да промени. Той остава пасивен, той остава замислен, той остава интровертен и оттам ви удряте на камък, колкото и усилия да положите. Много е сложна при вас енергията. Просто направо ви съжалявам, защото не мога дори да ви дам съвет какво може да направите. Много, буквално като мълния тук идва. Идва утре и остава щети, следи, разруха. Разруха. Нека
да ви изтегля на вас едно послание, защото вие наистина сте най-ощетени в този ридинг като енергия. Какво иска да ви посъветва енергията? Паднаха две послания. Номер 11 и номер 19. 11 се свързва и с Four of Wands, Twin Flame енергията. Така че за мен тази сложна енергия със сигурност е на Twin Flame. Просто няма какво друго да е. Аз дори не мога да ви дам някакъв адекватен съвет какво може да се направи. Тук нямаме тръгни си, нямаме остани, нямаме дай още от себе си. Все едно удряме на камък, разбирате ли? Просто стигаме дъното и не знаем как да продължим. Затова сега решим тези послания да имате съвет, 11 номер. Изчакай промяната, тя е в процес на проявление. Тук пък имаме да изчакате, интересно. Изчакайте, я видим 19. Нова любов идва към те. Прекрасно, мили мои, прекрасно. Ето го най-хубавото съобщение. Нова любов идва към вас. Изчакайте промяната. Очевидно в момента вие дори да искате да си тръгнете, не можете. Дори да искате да промените другия човек, не можете. Единственото, което може да правите е да направите един размисъл, да си изкарате изводите и търпеливо да изчакате промяната във вашия живот, защото нова любов идва към вас. Запомнете си това 19-11, това може да означава 19 ноември или 19 дни за някой, 19 седмици, 11 седмици, 11 дни. Асоциирайте го по някакъв начин във вашия живот, но на мен повече ми прилича на 19 ноември. Но хубавата новина е, че идва нова любов към вас, така че просто потърпете още малко, защото в момента очевидно малко така сте в капан и няма какво да направите. Пожелавам ви късмет, мили мои, надявам се този рединг да ви бъде полезен, за да съберете сили и да изчакате промяната и новата любов, която идва към вас под формата на нов партньор. Ако това ви резонира, натиснете бутонче лайк, се абонирайте за канала, ще ви очаквам и в новите ни видеа. Blessed love!